Това е част 2 от поредицата за домашна автоматизация. Днес ще си поговорим какви са нейните предимства и удобства. Номер 1. Управлявате вашия дом само с един клик или гласова команда, където и да сте. Номер 2, и може би най-важното, е енергийна ефективност. Оптимизирайте потреблението на енергия чрез автоматизиране на контрола на температурата, светлината и уреди спрямо вашите предпочитания и графици. Номер 3. Подобрена сигурност. Те може да наблюдавате имота си дистанционно, да получавате известия в реално време и да контролирате достъпа до дома и офиса чрез интелигентни заключалки и камери. Номер 4. Повишен комфорт. Създавайте персонализирани теми и автоматизирайте рутините си. По този начин ще осигурите на по-удобно и уютно жилище. Например, Hey Siri, go to sleep mode. И когато кажете това, цялото осветление може да се димира, климатика да бъде на по-ниски градуси, за да може да заспите и така нататък. Номер 5. Инвестиция в бъдещето. С напредъка на технологиите, домашните системи за автоматизация могат лесно да се актуализират и да се прибавят нови функции, което ще повиши значително цената на имота ви. Свържете се с нашия екип още днес, за да научите повече за това как може да автоматизирате дома си и съответно да получите персонализирана оценка за вашия имот. Последвайте за още.